знае коя тази дума. Думата е... Хората 1500... Думата... Чакай. Хората ще кандидатстват за 1500 лева. Думата е И Лангаунга. Кой е първия? Ало. Ало? Чакай се малко. Ям дроп сърма. Какво е ти? Дроп сърма. Сърма дроп. Думата е динозавър. Не е динозавър. Не е динозавър, извинете го. Повтарям. И Лангаунга. Следващия. Ало! Ало! Здравейте! Здрасти. Аз съм Петър. Здрасти, Петър. Как се, Милени? Ти се казва Милен. Аха. Добре, мога първо да ви представя нещо, че така ми нарисувано, после казвам такива стадино. Така, продължавай! Кажи каква е думата? От къдя на къдя? Ало! Ало? Аз съм ходил от тоалетната пак. Пак ще излезе. Да. Само да кажа, че водата не ще да се пуска. Еми ще извикам после ще извикам майстор, чак. Добре, мерси. Ало? Ало. Ало? Ало. Ало? Ало. Ало? Ало. Ало? Аз съм Стевка. Здрасти, Стевки, ви бяхте кое издание? Бях, да. Думата е трактора на Иван. Без трактора на. Ама... Карай, следващия! Ало. Ало, Иван Галунгана. Каква е дума? Иванчов. Не, следващия. Ало. Ало. Аз съм Катя. Здрасти, Кате. Думата е И Лангаунга. Ма с кой разговарям сега? С мен. С президента ли? Не. С президента Орешарски. Не, с Криско. Орешарски. С Криско, рапъра. Парламента го тръпи. Рапъра Криско ли? Не. Ми с кой 100 кила? Не, аз съм рапър. Аз съм водещ на познай коя е тази дума. Криско е водеща, кой познае коя е тази дума? Браво! Не, за теб да беше това. Ще взема, ето ще ви напише името си. Тук. Надявам се да се вижда. Това е латино. Какво е? Какво пише? Дамян. Кристиян. Добре. Кажете думата каква е. Кристиян и Иван. Не това е Кристиян. Значи И. Не, следващия. Ало! Ало. Ела да ми вземеш пенсията. Няма да ви взема. Следващия и предпоследен зрител искам да чуя. Ало. Ало. Думата е Нави. Моля? Нави. Добре, кога ще сте? Ами...